И така включваме Миролюба Банатова хитри, но 24 часа по-късно. Добро утро, Мира. Добро утро, намираме се на няколко километра от село Хитрино. Както знаете, от вчера селото е евакуирано, а днес предстои цистерните да бъдат обезопасени. Зад мен фургона, който виждате, всъщност това е кризисния щаб, в който в момента заседават представители на прокуратурата, на полицията, на пожарната. Бързам да говоря с моя събеседник, който е кмета на Хитрино. Съболезнования още един път. 24 часа след трагедията, предполагам, че шока е не по-малък. Реалността вече започва да нахлува, болката да се усеща. Какво предстои за хората? Защото ние сега говорим за цистерните, за разрушенията, но за хората какво предстои? Това, което предстои, дано като време да е кратко, защото тук в щаба, сега като говорихме какво тук нататък предстои, има много неизвестности и това обезопасяване, източване, извозване, дигане на самите вагони по техни така предвиждания в най-добрия случай би продължило 2-3 дена, че чак и повече, дано да могат да успеят да съкратят тези срокове, защото ние няма как тези хора да ги държим няколко дена извън селото, все пак те имат семейства, животни, може би сега по обяд ще дойдат всички от тях, ще искат да отидат да си ги нахранят. Надявам се всичко това, което предстои днес да стане, особено в първата част на деня, да мине нормално. За съжаление, 7 жертви даде Хитрино. Предполагам, че числото не се е увеличило и дано, нали така? За сега не. Имаме тежко болни, имаме в реанимация, има един тежък случай, който може би в кома ще бъде така сложен, но за сега жертвите са толкова наистина. Предполагам, че предстои оговорка на погребения. Това се мъчат колегите, сега водят разговор с техните близки, дали ще искат в съседни села да бъдат направени погребенията, защото другия проблем, сега до което успех да разбера, че нямало място в моргата, ако не ги вземем, ще ли да бъдат закарани в други градове, което още повече ще затрудни нашите хора. Как няма място в моргата, в Шумен? Не знам, но ние ще направим всичко възможно днеска да ги вземем, стига близките им да се съгласят да бъдат пограбени в съседни села. Разпознати ли са хората? Разпознати са, защото те се знаят къщите, познават се хората. Кой от която къща е изваден, той си той човек, така не е масово. Разпознати са, но аз не съм видял топовете, но е тежка ситуацията. Се оказва, че човек не може и да умре, щом казвате, че места в моргата няма, в Шумен. Не искам да коментирам. Ние ще направим всичко възможно да ги пребереме на хората и да, ако се съгласят близките, да бъдат пограбени в съседни села. Дано да се върне селото към нормален живот, колкото се може по-скоро. Съболезнувани още един път. Благодаря ви. Ние, естествено, днес ще проследим, доколкото това е възможно, преточването на цистерните, тази част по обезопасяването на цистерните, изобщо това, което ще се случи днес тук. Предлагам ви да видите вариант разширен на репортажа ни с Благой Момчилов за атмосферата в селото вчера до евакуацията. Свърши по интернета навсякъде. Лично аз личното, ето. Цели съм кал, ходих двора на съседа да помогна. И какво направихте? И ми пуснах там вода, да може да гасиме там пожара. Да намерим куче къде е с водата и той намери после куче и помагахме на хората там. И видяхме, че умрели, има и сина ми дойде и гледа да го изкара от там. Лично аз със сърцето си изварях 3 души, мъртво. Това дете вика 4-5 души са умрели. Колко умрели, колко жертви има. Аз лично в нашата улица имаше 4-5 души, дето умрели. Лично сме ги изкарали. Съседите ви живи ли са? Остана. Ами къде живи, къде умрели, не знам с какво стана. То е ужас. Вие мъртви видяхте ли? Да, видяхме. Аз почвам да викам помощ, никой не идва да помага. Чакаме някой да дойде да огаси, никой няма. Аз почвах да трепере цялата ми е. Е, прозореца, като се чупи върху мъжа ми, прозореца се такова и страх ми нещо да не стане на него. Не е имало закъснение.
На първата минута от получаване на съобщението за пожар, колегите тръгват с два пожарни автомобила. Тук са на 17-та или 18-та минута. Един от хората каза, че имало било пиян и че го били псували. Човек, вие разбрахте ли за такова? Обратното съм аз. Няма такова нещо. Това са момчета, които са започнали вчера сутринта работа. Не са хора, които са събирани от баровете и са изпратени на происшествието. Приятел, работник, който е работил на мен, го изкарах обезобразен. Мавахте ли хората, които вадите? Лично. На всичките съм им карал дърва. Фемето и мъже ги изкарахме мъртви. Детенцето, 6-ти клас, него го изкарахме живичко. Дигнахме градите, пищеше отдолу, детето го изкарахме живо. Моя набор не е за разправяне. Изкарахме го мъртъв човека. Сина му вика, бат Стефан, ела да помагаш. Изкарахме го. Гошко беше обезобразен целия. Не е за разправяне. Хора отдолу от руините викат, вадим ги. Направо ад. Татко го няма, сега ще го търся. Тук го няма в автобуса. Нали сте се чули? Да, имаше само за малко връзка. Той е стационарен телефон и просто вече имало е малко затредена батерия и можахме да се чуем, поне знам, че е жив. И живеем точно срещу гарата. Да, значи вие сте един човек трябва да превозват, да, нали? Не, моите роднини са двама. Не, ще вземем още на лето. Мога да се вероят. Мога да се няма ли ще няма точно. Сега би във нашата ли нека ще дадам? Да, ние слушаме една трябва. Охлаждате в момента, така ли? Професионално изкривяване. Ето два изгоре за... А има ли пострадали тук? Има ли не, някой... от колегите няма. Не от колегите, смисъл, има ли хора според вас, които трябва да... Извадих ми няколко. Ще има още, ще растат, няма да намаляват. Голямо нещо, да? Направо страшна работа. Вие на такова не сте били. Цяла България. Гориво имат. То са просто. Да, само го доставят. Само го доставят. Обаче, аз ще трябва да ви се добре. Значи тук са 4 цистерни обърнати. 4, оттатъка другите чакат, още са на линия. Са изправени. А къщите? Еми къщите, за съжаление, е трагедия. Всичките къщи ли ги проверихте или те първа? Всичко това? Е проверено. В момента последните два трупа ги намериха и там, в горния край. Сега ще ги бъдат. Внимание! Небабална евакуация! Напуснете тялото! Утре между 7 и 9 с главния прокурор сме се разбрали последни оперативно-следствени действия на прокурори и следователи. През това време подготвяме арматурата и всички съоръжения, защото е много сложна технологията. Една по една да почнем да отваряме цистерните. Ако Господ е с нас, да мине всичко наред, ще е добре. Този разговор ще бъде доста труден. До мене в момента е един от хората загубил свой изключително близък човек вчера. Вероятно го помните, той беше много емоционален и това е логично.
Вчера разказваше, че полицията е закъсняла, пожарната е закъсняла, няма кой да му върне жената. Моите съболезнования, много е трудно да намеря първи въпрос към вас, но всъщност вие от един ден сте по-тъжен и сте загубили много близък свой човек, съпругата си. Как продължава? Просто за нея просто нямам информация сега, дали душа бере, дали е по-добре, дали просто се е заминал от този свят. Просто нямам никаква информация за нея. Те компетентните хора не казват нищо. Да кажат, примерно, от общината, постоянно да държат връзка и да кажат, еди кой си, нали, в това състояние, еди кой си в това състояние, горе-долу да сме информирани. Значи няма такова с нищо. Казахте, че не сте спали там. Цяла нощ не съм спал. Какво да спа? Тя дали бере душа, какво прави, как да спа? Не знаете, че всъщност... Нямам никаква информация за нея, какво да направя. Много е лесно на другите, тъй като се погледа, лесно е. Аз не мога да вляза в къщата си, не мога да си взема хапчета за ставите ми са болни. От вчера съм на крак. Кой го е грижа за някой си? Кой? Няма такива хора, които да кажат ти или си болен или какъв си. Няма. Вие къде прекарахте нощта? Нощта съм го прекарал при майка си. Тя, трима братя сме, ни всичките сме там. Казахте ми наистина пред... Сина отиде при Слата, един те са женени, отиде при Слата, един я беше с мене, при майка ми. Къде да отидат? Тук на единия син къщата падна. Стените, всичко, каквото имаше, падна. Той има две деца, няма къде да отиде. Къде ще иди? Отиде при дядо си. Не може да се съберем в една къща 20 човека. Няма къде да спим. Така, че вчера сутринта, помните ли какво си казахте със съпруга? Много добре се спомня. Казах на време, ако бяха дошли пожарната, нямаше да има толкова големи поразии. Нямаше да има. От двете страни по една пожарна, ако бяха влезли, нямаше да стане. То, че гърмежа си го има. То ударата вълна събори. Той си е отделно, обаче нямаше да изгорят. Той цяло почти видяхте, не знам дали сте снимали улицата, цялото изгоря. На време не бяха дошли, няма кой да отцепи района. Вие чухте ли тътена? Какво чухте? Аз зато и си станах, аз отначало си помислих, че има земетресени, защото внука беше с мене, на едно легло бяхме, пък жена ми беше точно на фурната на смяната. И аз по едно време се събуди и на малкия мрънка ще викам, сега ще дойде баба ти. И тъй го излъгах и тъй си легнах и си гледам, разбираше, тавана. По едно време, като почна да се тресе, викам, чай да фана лапито, фана го. Скарах навънка и големия ми син е горния етаж. Викам, е, слизай, земетресене става. И той хукна гол и бос. И почнаха да гърмят. Викам, какво ли става сега? Аз отначало не си помислих, че вагоните гърмят. Помислих, че защото сега има магазини, може би към някой плаши някого. От началото си помислих, обаче то работа не излезе тъй. После одих в центъра, какво да видя, навсякъде гори, на 112 се обаждаме, не само аз съм се обаждал, почти цяло Хитрино да звъни, да додат пожарната, айде да доди, айде. Поне за 20 минути, ако бяха дошли, сега говорят, че са дошли за 16 минути. Аз на пожарника не съм го казал, даже и вчера съм казал, викам и там, пръска и там, викам, виж, дето гори. Доста те неприлични работи ми приказва. Ти ли ще ме държа кълбика? Къде живеем? Коя държава живеем? И кога разбрахте, че съпругата ви не може да си дигне телефон? Не си дигна на 6 и нещо, може би сега. Дед съм я звънял. То аз от паника вече не знам в колко съм звънял. Трябва да следя сега. Звъните и тя не дига. Не, тя не ми дига, викам сега. Тя като не ми дига, викам, сигурно има нещо и няма как да се доближда до там, защото тя навсякъде е пламък. Жиците от високо напрежение на ЖП линията са паднали. Тя няма как да мина от другата страна. Викам на сина, той беше от другата страна, викам, я гледай какво има там. Татко, от пламъци не се вижда нищо. Викам, обаче тя отначало, ако бяха дошли, доста щяха да спасят. Нямаше да гори чак толкова. Тя ударната вълна, нека се събори, обаче не додаха на време, нямаше.
Колко пъти звъняхме, няма. Се викат от, по телефона, тръгнали са, екипите тръгнаха. Обаче тръгнаха след дъжка, чулка стана. Вие с вашата съпруга, какво си казахте последно? Помните ли вечерта? Последно тя си замина през нощта, нали, 7 и нещо. Викам, айде, викам, твоето време дойде, викам на жената, да не закъснееш. Викам, винаги на работа ще отидеш 10 минути по-рано си. Иди, викам, да не ти правят забележки. Аз знам, каза. И тя... Става взрива, нали? В 5 и нещо става. Не, тя от вечерта си заминава. През нощта е в цяла нощ е на смяна. Аз да говоря за вечерта, когато тя се тръгваше на смяна. И какво си казахте? Той си каза, викам, седем и нещо и викам, ще тръгваш ли? Сега вика, тя си облече и си взема чантичката там, найлона турбичка си имаше, взема си. И просто, кой знае, че може би това нещо ще се случи, да си кажем нещо друго. Нямаше. Тя си замине, аз останах с внука и по интернет, никакво съм гледал там, по интернет нещо гледах. Не знам сега, не мога да се спомням. И цял нощ малкият беше с мене. Сега, без да искам да ви връщам към наистина голямата загуба, но тя е факт. Знаете ли какво предстои от тук нататък? Властите свързаха ли се с вас? Казаха ли ви какво ще... Не, не, абсолютно никой не се свърза. Аз даже нямам информация сега в момента дали бере душа, дали е вече... Заминал, не знам, просто нямам. Никой не казва нищо. Те много лесно се оправдават. Те си додат, пишат си някакви работи и си заминават. Това е тяхната работа. Сега, даже от пожарната имаше началници. Аз казвам, господин началник, вашите хора додаха ли на време? Да, на 17-та минута бяха там. И добре, аз лично казвам, населението на Хитрино. Да видим, да... Тъй, питайте, няма да питате много хора, питайте трима. Трима, ако кажат, че са дошли на време, значи двама да кажат, аз значи лъжа. Какво се оправдава, че са дошли на време? Само на време са дошли. Да ви прекъсна за секунда, извинявайте, защото трябва да прекъснем. Ще кажа за зрителите ни, че зад мен цистерните са цистерните, които ще бъдат придвижени към селото, за да в тях да бъдат преточени тези, които вчера аварираха фатално. Казвам довиждане за сега на моя събеседник. Извинявайте, че ви прекъснах по този начин. Щом вашия телефон го има, значи доста тако си има. Ще ви потърся и мисля, че ще дойдете на място да видите нещата как ще се развият. Дано от тук нататък да имате кураж и сила, ви и близките ви. От нас на този етап това е от тук. Миролюба Бенатова, ще очакваме и още от нейните впечатления, защото разбрахте самата операция в ход. Видяхме и цистерните, на къде ще бъдат придвижени. Те ще разберем. Дай Боже всичко да е.